Здравейте, приятели! Днес ще направя малко по-различен епизод тук с моите приятели Радослав Димитров и Тор Шаранков. Ще обсъдиме групите за световното първенство, кой има потенциален шанс да излезе от тях. И така. Айде сега да разсъждаваме на дигни първата нагоре, група. Да, давай. Първата, да. А група. Египет, Русия, Сърбия. А група. Ти ще коментира за Б група. Може и за А и за Б, защото имаш отбори в двете групи. Давай тук сега. Да, сега говорим за световното. Еми, на пръв поглед Русия и Уругвай. За мен излиза. На пръв поглед Русия и Уругвай, да. Египет дали имат шансове? Ми, не знам какво е положението там с Салах. Дали ще играе тия матчи от първите. Май малък шанс. По принцип май са го извикали, ама... Човека, който спечели какво беше в това позиция на президентските избори. Това е опасен, влиятелен човек. Ай тия, ако излез нещо с автомати, Саудитска Арабия. Значи тук залагаме на Русия и Уругвай. Колко да ти имам гласа, колко беше събрал това много? Да. На Русия и Уругвай залагаме. За мен, да, даже Уругвай. Кой има най-голям потенциал да спечели групата? Уругвай? Да, за мен, да. А първият матч е Русия и Саудитска Арабия. Домакинска победа, да, това е най-сигурното в случая. На хендикап. Египет, Уругвай? Може да се получи някаква изненада. Хикс нещо. Нещо такова. Да, може един хикс да се получи. Според мен матча си е двойка. Добре, да разсъждаваме върху... 2 на 0 и 1 на 2. Втората група. Иран, Марокко, Португал. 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 Иран. Испания. Марокко, Португалия и Испания. Еми и тук е ясно. Португалия и Испания за мен. Тук въобще не знам какво има да. Ако стана грешка, този епизод няма го излучим. Не, тук въобще повече няма да дискутираме. Ама за матча Португалия и Испания. Той е първият матч. Дайте за него да говорим. Какво мислите, ще се случи? Еми, не знам, това е много тежък матч. За мен е матчът хикс. Да, да си почнем без такова, без загуби двата отбора. Матчът хикс. Единица. Право са се разбрали. Направо Португалия ще ги убие. Следващата група. Се знае. Це. Австралия, Дания, Франция, Перу. Е, за това най-много дискутирахме днеска. Там в нашето друго предаване по радиото, където беше. За мен е... Франция. На първо място. Да, ма... Другите следващия имат участник, шанс. Всичките имат шанс. Кой на кой залага? Не знам, мен Дания така ми харесва най-много. А Перу не знам какви футболисти имат между другото. Преди имаха доста силно поколение. Да видим. Това е състава на Перу. Ми, чакай да видим, знаем ли някой? Знаем е Фарфан. Фарфан е много добър. Е, той май беше преди 10 години добър. Абе не може. Кристиян Куева, те и жена ли имат там? Какво става? Това не е ли мъжки отбор? За мен е то Пауло Гереро го знам. Аз залагам на Перу. И аз също. Добре, аз казвам Дания. Ти казваш Дания. 2-1 за Перу. Австралия ги отписал. И накрая ще са Австралия. И накрая, да. Следващата група, също много интересна група. Аржентина, Хърватия, Исландия, Нигерия. Еми, Исландия имат много силни футболисти, Исландия... Детски национали имат, за мен е... Не искам да коментираме. Тей какво. Сигурни са, да коментираме Детски и кой е този нови отбор. Исландия последните 3-4 години... И те имаха един исландски футболист там, той жена му беше по-известна. Да. Помниш? Аз ди срам. А футболиста може ли сетиш как се казва? Не мога да сетя как се казваш. Е това. Гуниус. Чекър. Кажи. Не знам. Гуниус. Не знам. Еми, не знам. Добре, дай да даваме по същество. Еми, Аржентина и Хърватия за мен. Аржентина и Хърватия е най-логично, обаче Исландия не се обърза подценява. Това е положение. А Нигерия какво е? Какъв футбол имат Нигерия? Я да видим. Там си здрави. Машинки. Искаш да видим състава на Нигерия. Сега ще го видим. Ето го състава на Нигерия.
Ахмед Муса го знам аз. Виктор Мозес го знам аз. Е, аз го знам. Едерсон, така. Джон Оби Микел беше в Челси. Той е много слава форма. Е. Разчитат на него и грешка. Ахмед Муса. Ами аз честно да ви кажа. Той Хиеначо не беше ли той такъв? Да не са го викнали. Честно да ви кажа, мисля да заложа на Нигерия и Аржентина. Ти залагаш на Нигерия и Аржентина. Еми, 94-та се надяваха, ама нашите момчета в такава група с Аржентина и Нигерия. Виж колко е предвидимо. Аз залагам на Аржентина и Хърватия, но не подценявам Исландия. Еми, и аз Аржентина и Хърватия. Възмаме, трудно. Следващата група. Бразилия, Коста Рика, Сърбия, Швейцария. Да, може би още по-заплетена и тази група Бели, кога беше с Швейцария. Много интересна група. А, не с Швейцария, беше с Хърватия. Бразилия, според мен, е победител в групата. А там нататък вече е. Там пак да. Пак е един фаворит и всичко друго. Аз залагам на Коста Рика. Тук от вас чувам различни мнения. Бразилия. Еми, да, ама знаеш, пак за миналото световно група с Италия, Англия и... Кой беше? Юругвай. Беше на май първи даже. Вратара има на Реал Мадрид три пъти. Бразилия и Швейцария. Ти за кой си? Аз съм за Швейцария. Е, аз за кой да съм? За Сърбия съм. Ти си за Сърбия. И много поздрави на моите хора от Димитровград, за Пата Никола и за Милан. Ще го изиграем. Следващата група Германия, Южна Корея, Мексико, Швеция. Така. Аз съм за Германия и Мексико. И аз съм за Германия и за... Швеция, моите хора пак имам и там хора. Швеция, за сестрани хора. Ти си най-големия. Да, базикът. Най-добре си. Ти ми за Швеция, да. Швеция. Много не бият, ама си ми на сърце, сега ще да направим. Бият ни, защото не мога играем, не че са толкова добре. Ама той няма игра, да. Ибрахимович пропуска. Ти за кой си, бе, приятно? Германия и като цяло да спечелят първенството, пак Германия. Кой ще е втори? Той... Чакай да... Той ден изобш. Говори по-силно, хората не чува. Що ще ни субтитри отдолу ще има? Ще ме върнат само на тебе, който е. Като Любен Дилов син. Като Любен Дилов син, така отдолу как да. Ще ще направя. Ще своим е... Ами Швеция може би, да. Швеция? Yes. Добре. Защото ние са. Първият матч е Германия, Мексико, между другото, от групата така по-интересния. Германия за си фаворит. Да, с едно на нула, икономично. Да. Следващата група, Белгия, Англия, Панама, Тунис. Всички ще заложим на Англия, но винаги да, там. Когато е Англия, да. Винаги има въпросители. От тази група не трябва да не излезнат Панама и Тунис само. То ще стане като една група. Като да, къде е Уругвай и Коста Рика. Ама тук Панама... Белгия са с най-голям шанс да спечелят групата. За мен е да. Имат много силни футболисти. Много силни футболисти имат. Англия са си редкари от край време. Тук е момента да поздравим и бате Цецо от Англия. Жив и здраве! Тук бе, си дошъл да си правиш поздрави. Еми да, тук е вечерно честито. Твоето предаване. Бате Цецо. Колумбия, Япония, Полша, Сенегал. Тук ли? Колумбия. Аз залагам и Полша. Колумбия да спечели групата, Полша да са на второ място. Еми за мен е Колумбия Сенегал, и Сенегал на последно, Япония да. Ще се борят и те обаче. Ама Полша качили първи за мен. Ти си за Полша. Ти за кой си? Да спечели групата Полша и Колумбия на второ място. И, значи като мен да не стане някой от тези отбори голмайстори да е от тях накрая. Да коментираме да, малко може. Кой може да бъде голмайстор на първенството. Да коментираме малко за победител на световното. Ето ги коефициентите. Кой на кой залага? Моя фаворит го няма. Италия. Ама... Те винаги са фаворит, ако участват, но сега ги няма. Кой на кой зове? Не знам, чуда се. Ни Аржентина може. Тук е футболистото, Меси му е... Крайно време ли? Не, да. Да не е печели от нищо, така съм си на мен отбор. Той даже и Копа Либертадорец ма няма. Аз залагам на Франция.
Аз винаги съм си бил за Германия. И се надявам те да спечелят. Германия втория най-вероятен. Но така като един от отборите, които могат да стигнат до финал, мисля, Полша и Швейцария. Швейцария? Като изненада ли? Да. Полша или Швейцария. Да стигнат по-далече. Да. Да, хората не има за добри отбори, ама си много добри футболисти. Така? Квалификациите аз така, Белгия, да, още от доста време си ги следа. Време и Бразилия да покаже нещо. Ай, по принцип да. Даже май са фаворитите, както гледам. Фаворити са този път, за разлика от много други пъти. Еми за голмайстор освен да говорим. Дайте да говорим за голмайстор. Тук виж, дали може да коментираме да направим реклама за Камелия, че о, за ще към... пее следващата седмица. Следваща... Чакай бе, дай го намали на това. Давай, бе. Чакай бе, що бе, какво? Ето тук Камелия. Това не се чува, бе. Да, тук, да. Тук е момента да направим реклама за другия уикенд хората. Които няма да ходят на морето. Ще бъде изрязано. Да, които... Не, не, не. Чакай как да бъде изрязано. Чакай, чакай. Значи на басейна в град Драгоман на дата 8 или 9 или там какво се пада, Камелия ще открива зелен свят. Не сте те точно, го разбирате. На 8 мисля. Е, на 8 ли? Петък. Петък. А, значи на 9. А, петък ще? Дайте сега по същество хора, 15 минути записваме, струва пари това записване. В ефир сме. Какво ще изрежеш малко? Плащаме найем за това студио. Айде да видим тук майсторите. Трябва те да ти плащат. Аз залагам на Габриел Хисус. Джезус. Да. Кой как иска, така си го казва. Аз залагам на него, 17 коефициент. Ако сега можем да заложим. Айде още сега залагам. Ако гона коефициент. Айде още сега добре, бе, чакай бе, чакай да се изкажа, бе. Ще чакам аз тук. Ей, бе, 3 лева за 20. Да, ако искам да заложа нещо по-така на изненада, Папе. На 3-4 коефициент. Къде може е Килиан Мбапе? Не е тук. Ти залагаш на него. Еми. След предаването ми еш парите. Колко пари залагаш? А, колко? Къде да знам? Левче 2, 3, 5, 100. Сложи го 5 лева. 5 лева ще заложиш. Еми, къде да. Е, ти си много богат, бе. 5 лева. Еми да. Аз имам само 3. Ти залагаш ли? Аз ли? Може би чуя се за Фалкао и за Левандовски. Някой от тях. Служи и по двата. Служи и по двата да има, бе. И за двата. Само за един имаме. Само за един имаме. И как ще ограничава така? Ти тук държиш правата и лава, бе. Ембарго. Давай, не мога да чакаме тук. Чакай, аз трябва да ги видя. Или Кавани от Уругвай. Тук са възможностите много, това не е кой ще излезе в групата. Трябва да се мисли да се разбира. Ето на Кавани слагаме 2 за 50. Ти имаш само 2 лева. Ти си най-беден от нас. Да. Ми това е, какво друго да обсъждам? Това е. Ми как се проваляш на FIFA? На FIFA ще снимаме се в друг епизод. Със същите дрехи. Искам да пожелавам. Искам да пожелаем тук на моите хора. Пожелайте нещо на моите хора, на моите зрители. Те са и ваши зрители, малко повече уважение към хората. Гледайте. Е, ще пожелавам. А, верно бе. Да, чак ти забравям. Ако а, не искаш не, да пожелавам нещо сега. Еми тогава го рапсувайте в коментарите. Не, рапсувайте, не мога, не мога. Не ми идва. Ама да са живи и здрави. Аз мога да ви пожелая успех с залозите. Именно. Аре бейме си играме. Махайте си.